Това е най-богатата страна в света. Известна е с невероятното си богатство и лукс. Пълна е с скъпи суперавтомобили и частни яхти с обща площ от над 2 квадратни километра и население от 39 000 души. Там има 12 000 милионери, което я прави страната с най-висок процент милионери в света. Това е единствената страна в Европа, където можете да живеете живота на милионер. Въпреки малкия си размер, тази страна привлича туристи от цял свят с уникалния си чар. Всяка година голям брой туристи идват, за да се насладят на пейзажа и културата тук. Тази страна е данъчен рай за богатите и известните, предлагайки ниски данъци и висока сигурност. Това е място за режисьори, известни личности и много богати хора. Като цяло това е страна, изпълнена с блясък и жизненост. Богатото и културно наследство и процъфтяващата икономика са я превърнали в силно търсена туристическа дестинация. Коментирайте с държава, ако искате да разберете коя е тази страна. Не забравяйте да се абонирате и да харесате видеото.